Днес искам да ви покажа докъде сме стигнали с ремонта и обзавеждането на апартаментите с феноменалната гледка. Точно 45 дни след началото, стените са изцяло шпакловани, тавана е направен, тук долу имаме сложен камък. Няма да пропусна възможността да ви покажа отново тази гледка. Тук също така имаме страхотен, наистина страхотен диван, който мисля, че е 2,70 с лежанка, 1,40. Всичко за банята, което съм предвидил, абсолютно всичко е грое. Изцяло PVC шкаф за баня, без да правя никакви компромиси по отношение на стойността на материалите, които залагам. Горе сме предвидили едно скрито осветление, което според мен ще стои много добре. Банята още не сме я започнали. Това е спалнята и тук може да видите скритото осветление и окачения таван. Там имаме гардероб. На януари месец тези апартаменти ще излязат на пазара обзаведени. Това е от мен и до скоро виждане, когато ще пусна следващия апдейт да видите как върват ремонтите на апартаментите с феноменалната гледка.